Нова информационна кампания, насочена към търговците, организира Националната агенция по приходите във Враца. Целта е да се информират фирмите от региона за техните задължения и да се напомни за санкциите, които могат да последват при неизпълнението им, каза директорът Александър Александров. От тази седмица започна и така наречените от нас патрулиране на двама органи по приходите, които са обозначени със съответни отличителни знаци, и задачата им е не толкова да правят проверки, колкото в търговските обекти да предоставят една информация на търговците, какво са задължени да правят и ако не го направят, съответно, какви санкции биха получили. Най-често установяваните нарушения при проверка са несъответствие между отчетения от касовия апарат оборот и наличните в касата средства, допълни още Александров. При всички проверки, които се извършват, една голяма част от тях завършват точно с такива констатации. Констатациите са най-вече, основно две, или неиздаване на касова бележка при извършване на покупка, или разминаване в оборота, който е отчетен на касовия апарат и в касата на търговския обект. Да, имаме такива и това е основание за съставяне на актове за нарушение и след това съответни наказателни постановления. Ами размера на санкцията минимално 500 лева и при първо такова нарушение. Издаването на касова бележка и реалното отчитане на оборотите са основен акцент на проверки, които се извършват по Черноморието през активния туристически сезон. Служители на Врачанския офис на Националната агенция по приходите също са ангажирани с контролната дейност. Те са засилени контролни действия най-вече по Черноморието, където има концентрация на търговски обекти и заведения. Миналата година целият туристически сезон се правиха масирани проверки, които доведоха до един сериозен финансов резултат. Тази година също се извършват такива проверки по Черноморието. Мога да кажа, че двама наши служители участват в тези проверки от началото на този месец и ще бъдат до края на туристическия сезон. До момента инспектори на Националната агенция по приходите са извършили над 2500 проверки в заведения и търговски обекти по Черноморието, при които са констатирани близо 170 нарушения, свързани с неиздаване на касов бон, установена разлика в касовата наличност и други. Приходната агенция извършва и съвместни проверки с Министерство на вътрешните работи, като при контролните действия на обходните патрули са посетени над 740 обекта. Глобените от Националната агенция по приходите търговци, чието магазини и ресторанти са били запечатани за данъчни нарушения, са създали затворена група във Фейсбук. Чрез нея се предупреждават участниците за данъчни проверки. В социалната мрежа са публикувани и снимки на инспектори на Националната агенция по приходите, направени по време на проверки, за да могат собствениците да се ориентират кои са служителите на приходната администрация. От приходната агенция напомнят на гражданите, че могат да подават сигнали за неиздаване на касови бележки и данъчни нарушения на телефона на НАП 0700 18 700 или по имейл.